Parkour, parkour. Wer moin du, Litze, bitch. Disclaimer. Simon didn't know I was recording. Bleep. I'm loving it. Are da go bieme tot tu tam tuka, bate. Are umiro je! Аз закачих върху наш титан. Аз се кача върху техния титан, защото ми писна. Аре, отваряй му главата, е. Отваряй му главата. Много ясно. Мозък! Какво по дяволите ме убива, бате? Про! Съжалявам, аз съм най-добрия плеер. Какво си убил 9 човека, бе, бате? What the fuck? Аз ли? Не, некой друг. Мони, виж горе, бате! О, мъг! Това беше най-добрия лоуджъм. Ие, бъди. Окей, къде си Сайм? So far so good, аз. Знаеш се, аз отивам да прегазвам хора. Това е моята улица, бич. Къде си хората? Е, верно ли бе? Бати букука, бате. Няма хора. Има, има. Просто ги намериш. Вау, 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 от покрива, ей. Тук са задници. Тук не мога да ги убиеш, докато са на покрива, ако си с титан. Това е тъпо. Аз имам Ферари. Не знам, в момента ясно виждам мене. Suck it! Оу. Аде има и хора. Не мога има само титан. Знаеш ли, що сме слаби с титан? Не си пускаме щита, честно. О, то го изстрелваш това! Оп, убих човек. Копалето нещастно. Оооо, убих още един титан. Аз съм The Titan Slayer. Има още един титан зад мен. Аре, стига, откъде се взима толкова? Defeated. Не! Кво? Това е bullshit. Аре, умирай, бе! Punch! Дабо се не види. Окей, аре се изнасяме. 32 секунди. Тичай! Тичай! Умря ли? Мога ме спектейтваш, гледай са. Wall jump, bitch! Как сега те намерам? Или сте велеш в момента? Не, аз правя лом джъп. Аз съм до топ поинта. Не, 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 айде. Паркор, паркор. Какво е? Много съм добър, паркор. Не, ти ме наслеба лъжен. Аре, млъкве. Не, най-често, бате, това е душа. Еко е, имам 7 кила, бате. Аз имам, аз съм убил, убил съм 3 титана. Гледай, кой съм! Чакай, какво стане? Излетяхме ли? Не знам. Аз не. И аз не излетях. А, какво ме лоши, че това ще го кача в тубата. Кво викаш? Прекъсваш, прекъсваш. Нямам шоколад, бате. Best outro ever. Ям шоколад, бате! Great.